4700 безработни са регистрирани само за един ден, според информация, изнесена от социалния министр Деница Сачева. В сравнение с регистрираните на 20 март 1301 души, националната статистика на безработицата прави рязък скок с повече от 300% за няколко дни. Разликата е драстична спрямо първите 10 дни след обявяване на извънредното положение, когато безработицата отчита ръст с 6%. Според данни на Социалното Министерство, съкратените вследствие на кризата с коронавируса в края на месец март са 17 793 души. Към 23 март числото на безработните е било 203 615 души. Реалната цифра на безработните де-факто е много по-голяма, тъй като голяма част от работещите не работят в момента и още не са регистрирани в бюрата по труда. За предаването Капиталът, председателят на Асоциацията на заведенията господин Али Бегов обяви, че 220 000 са взетите само в бизнеса с ресторанти и питейни заведения, които фактически не работят заради епидемията. До известна степен, числото на безработицата нараства след масовото пристигане на българи от чужбина. По данни на гранична полиция, за същия период в България са пристигнали от чужбина 109 467 българи. Каква е статистиката на безработните по света? Само през последната седмица от месец март подалите заявления в бюрата по труда в Съединените щати са били 6,5 милиона души, по данни на Националната банка на САЩ, а към днешна дата числото им е 10 милиона. Безработните в Испания за месец март са 3,5 милиона души. Почти един милион британци са кандидатствали за социални обещания в рамките на първите две седмици след обявяване на извънредните мерки. А на скандинавския полуостров 800 хиляди души са останали без работа, предава Блумбърг. За последното три месече на 2019 година безработните у нас са били 138 500 души според Националния статистически институт.